Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днес искам да ви правя малко една морска рецепта. Ще правим сьонга с фенел и ще окусяваме с чили соса. Този чили соса е направена с зелен домати, с зелени чушки и чушка лутива калапеньо. Иска да го презентира, да може да мариноваме сьонгата и да я пускаме на барбекю. Айде да започва моята рецепта. Ще окусяваме малко с сол, черен пепер и ще го мариноваме с чили сос. Ще го представяме тук в тази форма за риба, да може да го приготвяме на барбекю и пускаме го на барбекю. Останата от марината, къде имаме в чинията, ще добавяме съвсем малко зехтин и от времето на времето мажеме сьонга до кога готова. Организираме гарнитура, почваме от фенел. Добавяме малко чери домати. Добавяме малко и зелена чушка. Точно както в момента ви каза, расте в цялото поле зелена чушка. Ароматът е прекрасен. Добавяме една хубава капка зехтин. Ще пускаме малко лайм на сьонга. Извадаме нашата сьонга от скара. Още една хубава капка от чили сос. Добавяме едно хубаво листенце босилик и една хубава капка зехтин. Тази прекрасна сьонга на барбекю е готова. От мен, Марко Лутяри, и от тези прекрасни градините на Дерони, пожелавам ви бон апетито!